чето микрофона. Е импровизирано. Това е покана за всички да купат поне по една бройка. Защото са много краси, може и по две, по три за подаръци. Едно време така купуваме. Добре. Добър вечер на всички. Казвам се Исус Ангелов. И свиря по булеварди. Булеварден музикант съм. Не уличен, булеварден. Изпитвам огромно възхищение към майстор Мартин Родинов. И се радвам, че съм на сцена с него. Поздравявам всички за тази вечер, за това, което чухме. Защото да напишеш една книга, не само много труд, не само фантазия, не само изживяване. Това е просто цял живот. Това да си купи човек една книга и за мен е подарък просто. Нека да подкрепим изкуството. Нека за всички поздравим с валса под небето Париж. Nada.
още едно проченце. Може ли още едно? Задаме, понеже дамите са много добри. Специално за дамите да изсвирим тангото усещане за жена ли? За жена. Добре, що? Това ваше усещане за мигаване. Айде! Не, не, не. Добре, нещо наше. Добре. Какво е това? Хим, добре. Thank you.
Thank you.
ли въпроси? Ама не мога да на пиянето. И не си я мичо, не бил едно къде. Айде! Леко, леко, леко. На пиано. На пиано. Панаскони вече
вчера. Ех, Мурка. Ты мой муреночек, моя Мурка. Ты мой котеночек, Мурка. Маруся Климова, Мистикуима. Ты мой мурёночек, стрессный Мурка, ты мой котёночек. Это Мурка, Маруся Климова, прости, любил я вас. А ваша благородие, госпожа, удача. Значит, моя песенка, иначе. Чакай, че не мога сета за текста. А, ето го, ето го. Ето го текста. Текста е тука. Благородие, госпожа, удача. Значи, моя песенка. Для кому? Иначе, девять градов сердце, постой и не зови. Не везет мне в смерти, а везет в любви. Браво! Ти представиш ли си какво направихме току-що? И без план да покаже кино. Я играю на гармошке.